Първо свалихме момчето от дивана, защото имаше голямото желание да си гризе някакъв найлон там. А сега не слагаме килимчето. Айде! Не така! Не! Остави! Ном! Остави! Защо правиш така? Гледай го! Защо правиш така, бе? Не! Ела при мен. Ела. Ном! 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 Ела при мен. Ном! Ела тук. Ела при мен. Ела. Айде. Ела тук. Айде ела при мен на дивана, да ти оправя леглото като хората. Ела. Не де! Защо си ядеш леглото, бе, момче? Гледай го. Луд. Не! Ном, остави! Ела при мен. Ном! Ном! Ела. Ела тук. Айде. Миналия път как хубаво си лежа в леглото, сега трябва да го махна оттам, за да мога да такова. И как не му харесва? Миналия път лежа като църче. Ела. Айде. Браво на момчето. Айде. Разменихме. Ела. Ела. О, чак си подаваме муцката да се галим, нали? Какво имаш там? Какво имаш там? Ох, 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 ох. О! Чак ме стресна, бе, момче. Добре. Така. Сега не знам да такова, но... Какво гледаш сега?